The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Вечерините ни ще ходите ли някъде на почивка? Ще ходим да гледаме мача срещу ЦСКА и Левски. Добре, а на морето? Там също има мачове. Е, още е рано за море. Викаш, още няма да пътуваш на море. Добре, няма ли ходите нещо на море, на купони? Ще ходя на Сентериовски езера. На Сентериовски? Ти си класик. Значи не искаш да ходиш на партията и на тихия глупост. Не. Ти отиваш да слушаш техно на Сентериовски езера. Да. Така ли, а ти? Той е смота на аз. Лято си ще ходим. Къде? Еми, на Приморско. Какво правите през почивните дни? Излизам с приятели. Ама как? Искам да ми опишеш един твой почивен ден. Значи ставаш и какво се случва? А, саде? Да. Еми, не уча със сигурност. Да, еми, той е почивен ден, не е учебен ден. Еми, не знам, почти нищо не правя. Аз цял ден лежа. Добре, ами ти? Еми, аз излизам. Викаш, отиваш навънка, а после не ти виждат очите цял ден вкъщи и се прибираш. Да. Представете си, че можеш да тракнете така с пръсти и се телепортирате където си искате по света. Къде ще отидете? Дубай. Дубай, какво ще правиш там в пустинята? Ще се катера по Бурдж Халифа, какво да правя? Ами ти? Е, аз съм с нея комплект. Ама ти ли ще влачиш нагоре или тя да се оправя? Тя по мене ще ходи. Ще се фанете за едно въже и когато стигне, така ли? Ще го измислям. Добре, е така, ако ще тракнеш с пръсти и може да отидеш където си поискаш в целия свят, къде ще отидеш? В Япония. В Япония? Да. Ма къде? Някъде в полето или директно? Директно там някъде. Директно? Просто искам да видя цялата държава. Ако ще тракнеш с пръсти и може да отидеш на почивка, къде си поискаш, къде ще е това нещо? Ми... в Италия предпочитам В Италия? Къде в Италия? Ми, не знам точно, ама някъде в Италия, на плаж просто. Ти затова ли така тук се беше излегнала на тоя футиол, представиш си, че си на море в Италия? Да. Искам да ме научиш на едно нещо от твоята тренировка. Просто да ми покажеш някакво движение. Какво ти иде? Може да от загрявка? А, саде. Прати си джампинг джакове. Каквото кажеш, ти си шефа. Айде. Айде. Както виждаш, аз съм един обикновен каубой днеска. И аз. Ще го правим по сложния начин. Какво? Ще го правим по сложния начин. Първо скачваме, правим джампинг джак, след това правим лицева опора. Джампинг джак на български е скачащия Йордан. Примерно. Георги. Окей, давай, давай ти покажи едно, аз ще джойна. Добре. Чакай една секунда. Я да асистираш. Така, давай заедно. Правим го. И, давай. Не. Чакай, чакай! Окей, и, фащам го за 3, 2, 1, и, цак, цак. Назад, прекатам ли вираш? И пак. Въпросът на Еон. И този месец въпросът на Еон е част от кой екшен филм на CineStar е сниман в България, а вашите отговори ги чакаме в Instagram профила на Viva.com. Аз вече гласувах, но ми е интересно вие какво ще решите, така че какво? Да отивам в профила в Instagram на Viva.com. Е, що не каза така? Your Voice. Your Voice с Дени.